Бончева, Бончева. А нейният гост Васил Урумов ще се опита да я засенчи. Добре, продължете си мисълта за авторите на схема. Схемата е добре известна. Схемата ни е добре известна. Повторението е майка и баща на гафа. Гафа. Има по-малък фактор, който рефлектира неговото действие и към днешна дата. Като говорите всичко това е в контекста на моя въпрос за схемата, значи това са авторите на схемата. Българските автори на схемата. Естествено. Цялата бих нарекал долнопробна улична агентура. Точно така, то се потвърди, то се потвърди едно. Но аз не бих искал в никакъв случай да акцентувам само върху едно формулирование. В никакъв случай, аз просто казвам, това ли беше класиката в жанра? Това е едно звено. Въпросът е едно или една. Въпросът е сложен. Е сложен, защото все още никой не е дръзнал. Ясно. Няма начин да не запомним всичко, което казвате. Как да го кажем, смяна на системата, което е много радикално. И какво означава смяна на системата? Аз ще се опитам да перифразирам. Ох, стига сте се повтаряли, време да се потретите. Не съм стигал в това, като казахте. Ние сме сигурни. 3 пъти беше. Точната цифра едва ли някой може да я предположи и би могъл да я твърди. Време е да се затвърдите с 4 точки. Тук вече ще отида на едно друго нещо. Точната цифра едва ли някой може да я предположи и би могъл да я твърди. Вече наближават финалните ни надписи. Това беше всичко от нас за тази вечер. За вас тази вечер.